Здравейте! Днес ще снимам видеото, което доста искахте да видите. Именно то беше моята грим колекция. Ето как изглежда и мястото, където съхранявам моите гримове и всички принадлежности за тях. Здравейте! Това съм аз. Надявам се наистина видеото сега да е с доста по-добро качество. Да се вижда по-добре, защото снимам с фотоапарат с по-хубава камера. И искам да отбележа, че няма да показвам продуктите си за устни, защото имам отделно видео за тях. Може да го видите, ако искате. Също и видео за четките, ако искате, мога да направя. Просто ми пишете в коментарите. Само ще кажа, че ги държа. Тези са за... Държа ги в ети такива чашки, които Веси беше ми изпратила. Тук са тези за очи. Тук са ето тези за лице. Започвам с това огледало. Всъщност и двете ми огледала. Ето това по-голямото е от Jumbo. Струваше 2,50. А ето това, момент само, което изглежда по този начин, струваше 10 лева. Сега преминавам към ето тази чашка, в която държа спиралите, които имам. Нямам много спирали, защото не мога да ги изхабя и няма смисъл да ми се трупат. Тази, която много харесвам, но почти вече е на свършване, е тази на CoverGirl, жълтата. Поръчах се от продавалник преди около вече половин година, така че почти няма нищо, както казах, и няма да мога да си я закупя отново, но наистина много ми харесва. Ще се опитам да ви покажа четката. Тя е за удължаване на миглите и наистина ето как изглежда. С много ситно наредени косъмчета, силиконови. Мисля, че тези четки работят най-добре за мен и моите очи. Ето отново. Много добра спирала, поне лично за мен. И всъщност, когато жените ми изпрати ето тази, която е на Golden Rose, извинявам се, City Style, приятно ме изненада, защото от едната страна на четката косъмчетата са по-големи, от другата са по-малки и много прилича на ето тази. Просто в момента, защото е нова, е малко по-водниста и малко сплъстява миглите, но се надявам да се оправи с времето. Наистина ви я препоръчвам и тези спирали са евтини и наистина оправда очакванията, които имах. Имах така едни добри очаквания към нея да се справя добре и тя ги оправда, както казах. И другата последна спирала, която имам, е на Maybelline Great Lash, която не ми харесва много, защото ми сплъстява миглите. Тя е с много малка четка. Доста влогърки я използват за долните мигли. Ще ви покажа четката на ето тази. Ето отдолу са доста по-дълги косъмчета. Не косъмчетата, но волосинките, или как да ги нарека. Но тези двете много ги харесвам. Тази не ми харесва. И тук останаха още няколко продукта. Това е очната ми линия на Essence Superfine, която не използвам, защото така и не мога да нанасям очна линия с такъв тип писалка. Сега ще ви я покажа. Тя е с доста голям апликатор и нищо не мога да кажа за самия продукт, защото аз не използвам, както ви казах. Имам само още две очни линии. И другите два продукта, които остават, са ето този черен молив за очи на L'Oreal, който е наистина наситено черен и е доста хубав. Както ви казах, аз за в момента вече не си купувам продукти на марки, които тестват върху животни, но имам някои, които съм си закупила преди да се запозная с тази практика.
вече избягвам да си купувам, но ако виждате такива марки като L'Oreal, Maybelline и така нататък да имам в гримовете си, казвам, отпреди са закупувани. И един черен молив на Smashbox, не знам дали ще се види нещо, защото надписът е черен. И добре, няма да се види, но и двата молива са хубави. Ето тук всъщност имам един бюти блендер, имитацията на Ebelin от DM, който много харесвам. Брат ми го скъса тук и със сигурност ще си купя нов. Още един, т.е. този няма да го изхвърля със сигурност. Ще си го запазя, защото наистина много ми харесва. С четки съм пробвала да нанасям BB крем, но наистина с бюти блендер се получава много по-естествен резултат, поне според мен. Тук си държа по-голямата част от продукти за вежди и една основа за сенки на Essence от Color Arts серията, която не ми харесва изобщо. Бяла е на цвят и когато се сложите на клепача, след едно си слагате някакво лепило, много лепне, изобщо не ми харесва. Не я използвам, просто така се стои. Имам един гел за вежди на ELF, който е малко по-светъл цвят и той почти е на свършване, така че няма значение. Хареса ми. Продуктът ми харесва. Но ето този на Catrice ми допада много повече. Между другото, скоро ще отварят Лили в Ямбол, така че много се радвам, че ще мога да си купя още веднъж този продукт, след като моя свърши. Наистина, това е един от продуктите, който използвам ежедневно и отнема по-малко от минута, за да направи веждите да изглеждат в хубав вид. Другият гел за вежди, който имам, може би не го знаете, съжалявам, той е на Essence и е безцветен. Тук имам един молив, който пазя само заради четчицата, защото я използвам при оформянето на веждите си. Още един, който отново държа заради ето тази четчица, иначе е някакъв китайски, изобщо не използвам молива. И още един имам пак, мисля, че на някаква китайска марка. От едната страна е черен, а от другата е кафяв и кафявият цвят много добре пасва на моите вежди, когато реша да си ги правя, да ги очертая с молив. Го използвам, но доста рядко се случва. Може би ще направя видеото на две части. Не знам, ще се опитам да ги съединя, защото камерата ми няма да може да запише цялото видео наведнъж. Ето тук ще ви покажа къде се държат тампоните за грим. Вие може би го знаете. От Айко е това. Но се намира и в едно магазин за 1 лев. Намерих ги неотдавна, за което бях доста щастлива. Ето тук имам част от червилата, които притежавам. Като най-любимото ми червило е ето този много красив цвят на Essence 09 Wear Berries. Сега ще ви го покажа. Наистина изобщо не е толкова тъмен и стои много нежно. Тук е балсамчето ми на Хималая, което почти изхабих и ще мога да си отворя другото, което Веси ми беше изпратила. Тук са глосовите ми. Започвам с кутията, като кутията е отново закупена от Jumbo. Ако някой от вас не е гледал видеото, струваше 8 лева, ако не ме лъже паметта. Тук си написах, че това ми е за продуктите за лице, като основи, пудра и така нататък. Тук за очи, сенки. Ще започна с първото отделение.
Та, мисля, че ще е най-добре да го извадя, за да се вижда по-добре. Ето това нещо като органайзер, чисто го намерих от нас, може би е бил от някакви сувенири или не знам, но ето тук махнах преградката и ми върши идеална работа, за да съхранявам тази част от гримовете ми. Та, започвам с... извинявам се, ако чувате някакъв шум, но просто тук е капачето за обектива, което не махнах. Не знам я защо не го махнах, но както и да е, тук са основите ми. Започвам с ето тази на Too Faced Primed and Poreless, която е много хубава. С тази много се различават. Аз имам само две всъщност. Тази на Too Faced и една на Alverde, която е също оцветена, но тази е като мус, формулата и като крем доста добре се разнася и наистина мисля, че намалява поне малко омазняването на кожата. Тази може би това е първият продукт на Alverde, който леко ме разочарова, защото не си справя добре, но ще го преодолея тъй, че защото се го купих, т.е. за около 3 лева или нещо такова беше намалено, така че не съжалявам много, но не върши работата, която би трябвало. Да. Всъщност имам още една основа, която ето тук си я пазя скрита, която е на Benefit The Professional. Пазя си я за по-специален повод, защото ако не съм ви я показвала, тя е много малка като количество. Ето как изглежда. Съвсем 3 мл тестерче, но е оригинална и затова ще си я пазя, както казах, за по-специален повод. Тук остана един Elf Tinted Moisturizer с SPF 20. Това е нещо като крем, отново като BB крем, но е с много по-лека покривност, с алоe, краставица, витамин А, С и Е. Това кремче, или как да го нарека, не знам, много ми харесва, наистина съвсем лека покривност, почти дори изчезва, когато се нанесе на лицето. Моето е в най-светлият цвят. Добре фокусира и съм доволна. Тук имам един момент. Заболя ме ръката, наистина нямам статив и ми е много трудно, затова до сега избягвах да снимам с камера, но ще видим. На Glory BB крем, който е в тестерна опаковка, не съм го отворила още, няма какво да кажа за него. Останалите BB крем на Garnier, който имам от около 1 година и все още не мога да изхабя. Имам чувство, че никога няма да свърши. Толкова си тежи все още опаковката. Харесва ми, но като трайност продуктът до няколко часа на места започва да изчезва. Както виждате, може би аз фондите нямам, а и не мисля, че ми е нужно да използвам. Може би като превърша ще си купя нещо. Всъщност не може би, но аз съм си избрала един BB кремът на Biotin. Много искам да пробвам него. И Garnier е марка, която тества върху животни, така че не вярвам да си го закупя в скоро време пак. Другият, този на Rimmel, който е 9 в 1. Той обаче, да, забравих смисълта, е тъмен и ще си го използвам лятото, така че отново нямам мнение за него. Опитвам се да кажа по някакво мнение за всеки продукт. Съжалявам, ако стане много дълго видеото, но просто не искам... Аз имам това, аз имам това, не искам да става такова видеото. Поне да бъда полезна на някой. На Essence Cover Stick коректор 03 Matte Honey е моят цвят. Лек коректор, не е толкова много покривен, колкото другият, който имам. Той е на Catrice Camouflage Cream и е в най-светлият цвят 010 Ivory.
Този е по-покривен и го използвам за по-големи несъвършенства, а този за някакви зачервявания и от двата съм доволна. Тук ми останаха всъщност два Essence Stay Natural Concealer. Това е по принцип нещо като коректор за под очите, защото ние, доколкото знам, нямаме дума за този продукт и го наричаме коректор. Мога да кажа, че имам цвят 04 Soft Honey и 02 Soft Sand. Значи, този, който е 02, не ми харесва, защото ми се появиха едни пъпчици, когато го използвах един път под очите, много ситни. Докато при 04 това не се е случвало и не съм ги използвала скоро поради тази причина. Нямам в момента особено добро или лошо мнение, никакво не мога да ви изразя. Добре, продължаваме с ето тази част тук. Доста ми умаля ръката. Това е Catrice Sun Glow матираща бронзираща пудра Medium Skin. Моята е 030 Medium Bronze. Този продукт много ми харесва. Не знам дали ще мога да го отворя един момент. Да го използвам цветът в сгъвката на очите. Наистина много приятен топъл цвят придава. И също като бронзираща пудра, може би един път съм използвала, не знам, но приложението, което и намерих, е в сгъвката на окото. Много ми харесва. И опаковката е стабилна. Също така е хубава, на мен ми допада. Препоръчвам ви този продукт. След това сега ще продължа с пудрите. Имам 3 пудри, съжалявам. Първата, от която е на Golden Rose, изтрита е Silky Touch Compact Powder 06 номер. Като се има предвид цената, качеството е доста добро. Другата е на Alverde, безцветната пудра, която изглежда и е насипна също така. Много ми допада този продукт. Имам чувството също, че никога няма да свърши. Ще си го използвам вечно. Наистина много добра пудра. Ако я намерите, мисля, че вече всъщност е била лимитирана и вече няма, но наистина вземете си я. И другата, която имам, е на The Balm Sexy Mama. Много ми допадат опаковките на тази марка. Също е безцветна. Не знам дали ще мога да я отворя. Малко беше щупена моята и затова изглежда така. Защото си я поправях. Тази също е вариант на пудрата на Alverde. Просто е на Alverde е в насипен вариант. И когато бързам, наистина използвам ето тази в ежедневието повече. Така, на The Balm имам два ружа. Този е Hot Mama. Не мога да ви покажа в момента цветът. Този е Cabana Boy, който изглежда ето така. И за сенки, освен за руж, могат да се използват и като сенки. Да, тук ми остана един руж на Essence от същата серия като пудрата, който е в много хубав летен тон цвят, може би. Тук се прибирам нещата, които извадих преди малко. Той е номер 209 и също може да се използва като сенки. Всъщност всеки един руж може да се го използвате и като сенки, защото не мисля, че нещо пречи. Много красив тон. Ето как изглежда. Но трябва да се внимава с него, когато го нанасяте, защото е доста пигментиран. Между другото, продуктите на Golden Rose са добри като качество и цената им си е много хубава също.
Сега ще продължим с ето този задния ред, който има отново ружове най-вече. Добре, готова съм. Ето това е всъщност малко се напрашило. Елф контур, бронзираща пудра и руж. Номерът, т.е. именцето Санта Лусия, не знам дали ще се види нещо. Много е дребно етикетчето. Искам да кажа нещо за този продукт. Може би ще ми бъде по-лесно, ето така. И за да виждате по-добре цветовете. Така. Бронзиращия продукт е много силно пигментиран, а ружът има чувство, че не се лечи почти. Само бляскавите частици съвсем лекичко се лечат, но въпреки това е много добър при пътуване и когато се смесят двата продукта, когато се нанесат заедно, изглежда много красиво върху лицето. Не съжалявам, че си го закупих, наистина много добър продукт. Тук отзад имам едни много стари сенки на Ruby Rose. Няма дори номера се изтрил. Както казвам, даже са много счупени и не мога да ви покажа нищо повече. Продължавам с ето този продукт на Стила, който е кремообразен руж. Май доста блести. Добре, ще се върна отново тук. Съжалявам. Номер 1, камелия. Цветовете на тези ружови са същите като опаковките. Не мога да ви го покажа, много трудно се отваря, съжалявам. Извънред най-любимият ми продукт от Oriflame, но е закупуван много преди години. Това е Natural Dual Blush в цвят Natural Peach. Когато се смесят самите цветове, се получава много красив цвят. Макар че да не изглежда толкова красиви, на лицето изглеждат супер естествено. И когато бързам и не знам какво да сложа като руж, прибягвам до ето този вариант. Не знам дали ще мога да ви покажа самия цвят, когато се смеси. Се получава нещо много красиво. Прасковено-розов, не знам дали ще се види, не мога да ви го обясня точно, но не съм сигурна и дали се продава още това нещо, но със сигурност ако се продава бих си го закупила, защото е много любим мой продукт. Тук имам единичен руж от Elf в цвят един момент Twinkle Pink. Супер ситни са буквите и нищо не може да се види. Малко трудно се отваря. И не знам, успях всъщност. Малко ме дразни това, че продуктът е много се разпрашва, както виждате. Има доста едри бляскави частици, които също не одобрявам и не ми харесват. Но иначе цветът е красив. Като изключим тези бляскави частици, е много хубав. Но заради тях мисля, че не е много подходящ за ежедневието. Тук ми остана един руж на Tease Trendy Cosmetics, който е 401 номер, бях си Brilliant Peach. Това нещо всъщност е много красив цвят. Смесени са няколко цвята в него. Има златисто, розово, прасковено, но пуска само нещо. Пуска блясък
или как да го нарека, и е подходящ за хайлайтър. Макар че аз нямам хайлайтър и не използвам. Този цвят е много красив. Последно ми остана тройката ружове Make Me Blush от H&M, които взех заради ето този цвят. Много исках да имам такъв цвят в колекцията си, но всъщност съставът отзад никак не е хубав. Не знам дали ще видите. Ако искате си спрете и вижте на пауза. Та, както казах, не е хубав никак съставът и доста рядко използвам. Този е почти незабележим, този е хубав цвят, този също. Като цяло палитрата не е лоша, но ако бях запозната повече, може би нямаше да си я купя. Това беше за горното чекмедженце отделение. Сега ще продължа с долното. Не знам колко голям ще стане този клип и наистина ще видим, може би ще се кръщавам нещо. Така изглежда и второто отделение. Тук имам един BB крем още на L'Oreal, който е отново тъмен цвят, 5 в 1 и имам съвсем малко в него. Скарала съм го, за да го изхабя лятото. Няма да се купувам, може би, отново, както знаете. Тук имам друга част от продуктите ми за устни. Няколко две червила, балсамчета за устни, Baby Lips. Искам да кажа едно мнение за тези продукти. Мисля, че са прехвалени то много. Не виждам нищо хубаво в продукта, освен опаковката. Дори да звуча гадно към самата марка или продуктът, но извинявам се, просто мисля, че е доста прехвален. Наистина много сладки опаковки, много добре изглеждат, но просто дава само цвят, нищо друго не прави. Но след като се води балсам, мисля, че трябва поне да го напишат червило или нещо от този род, защото наистина съм разочарована, не бих се купила. Тук имам два апликатора от палитри, които се държа просто така. Едно, двойка, балсам за устни и руж може да се използва на Оверди, много е хубаво. Дуото за вежди на Essence. Тук имам още едно, което ми е ново. И две мънички четки, едно тампонче. Така. Тук отзад имам едни асенки на пудра, като стик са всъщност и са от китайски отново някакви, но цветът е много приятен, бял перлен и много лесно се нанася в сгъвката на окото поради малката си прецизна форма. Започвам с основите ми за сенки, които са две. Едната е на Essence Isle of Stage. Мисля, че много хубава основа. Единственото, което е недостатък е цветът, както може би знаете. Започнах да говоря по-бързо, защото нямам място на което да записвам и трябва да побързам. Именно ако нямате база за сенки и смятате, че не ви е нужно, повярвайте ми, това променя много начина, по който изглеждат сенките върху очите ви. И ако нямате си, съветвам ви да си вземете ето тази, която е ефтин вариант и не е някакъв буклук. Поне Essence правят доста хубави неща, имам много неща в колекцията си, така че я препоръчвам. Другата, която имам е ето тази на Zoeva, не знам как се води. Ето такъв е цветът, нещо като жълто-бяло. Много е добра. Много ми харесва самата база. Ще се опитам да ви я покажа. Но като креме, много лесно се нанася. Т.е. като масло даже изглежда. Много лесно се нанася. И обаче в дните, които бързам, използвам ето тази. По-лесно ми е, отколкото да бъркам с пръсти. Добре, тук имам още няколко молива за очи. Един на марката 17.
металически в ето такъв син цвят. Не съм използвала много, но въпреки това ми е подарък и ми харесва. Другият, който ми е подобен, е ето този на, не знам марката как се изговаря. Много красив цвят. Само ако се нанесе самостоятелно, може да направи да изглеждат все едно са положени много усилия, а всъщност за една минута сте готови. И два молива, един на Maybelline син и един на Brooklyn бял, които не харесвам особено. Сега започвам с единичните и такива сенки на Alverde до 51 номер, Nostalgic Rose. Много красиви цветове. Беше ми изпратен от Микаела. Много ми допадат и наистина цветове, които са точно мой тип. Много харесвам такива цветове. То ще си проличи в сенките, които имам. Тук имам две от серията Color and Shine на Essence. Една бяла. Мисля, че са нещо като печени сенки, но не съм сигурна. И една кафява. Бялото е 12 номер, Milky Way. Не може да се види. Това кафявото е 01, Fabulous. Много са красиви, наистина много. Това е единична сянка от тези обикновените им в номер 50, Delirious Show. Добре. Ето в тази кутийка се държа останалите единични сенки. Още едни единични на Essence. 72 номер, My Baby Blue. Много нежен цвят. Тези, които са на Ruby Rose, са много пигментирани и много хубави цветове отново. Номер 8. Имам едни на L'Oreal, доста старички, в номер 175, Silver Brown. Много хубаво блестят, когато са на естествена светлина. Тук имам останалите ми очни линии, които са гел. Едната е на Alverde, синя е и се води 10 номер, Midnight Blue. А другата, която имаме, е черна на MAC, отново гел. Тук имам някакви сенки на Баулиши, които държа просто ако правя някакъв грим с доста голям блясък. Тези също са на Баулиши, но не ги харесвам. Не съм ги използвала, даже са чисто нови. Тези съм ги пробвала. Имам две нещо като пигменти. Color System 1,2 грама бял и графитен цвят. Взех се ги, защото отзад пише, че не са тествани върху животни, и едни много стари сенки. Всъщност ето е палитрата, която е от тази. Остава ми само да ви покажа палитрите, които притежавам. Ще започна с двете на Urban Decay, които са реплики. Тази е мъничката Naked Basics. Като искам да кажа, че не ги харесвам и не ги използвам, колкото и странно да звучи. Просто цветовете изобщо не са толкова пигментирани, колкото мислех, че ще са. Тази съжалявам, не мога да я отворя в момента, доста трудно се отваря. Единственото хубаво нещо при нея е, че е много мъничка. Има 6 цвята сенки и може да се използва при пътуване. Но предпочитам много да си взема една сянка на Essence и някаква на Golden Rose или някаква по-евтина марка, отколкото реплика, защото тези имат много по-добро качество. И другата, която е Naked 3,
същото мнение за нея. Имам четката, която, съжалявам, която върви с самата палитра, е уникална. Аз се използвам всеки ден. Ето как изглеждат самите цветове. Има някои много красиви. Бих могла да ги използвам, но как да кажа, малко по-трудно се работи с тях. По-трудно се преливат, искат доста повече време. На мен не ми се занимава. И може би за това не използвам толкова. Може и да ги продам, не знам. Като цяло не са това, което очаквах. Сега ще ви покажа ето четката от палитрата. Ето тази част използвам аз. Наистина много съм доволна. Тази за нищо не става, някаква супер твърда е и нищо не може да нанесе, но тази за преливане е много удобна. Не е твърде мека или твърде твърда. Не са косъмчета, имам предвид. Просто много любима ми стана тази четчица. Добре, вече преминавам. Един момент ще махна това. Преминавам към палитрите, които са оригинални и наистина обожавам, много ги харесвам. Едната ми палитра е ето тази на Лорак. Как се води? Стайлист, може би. Не съм сигурна. Тук е номерчето, но не мисля, че ще се види нещо, защото самата кутия е черна. Но за наистина много добро качество говорим. И наситеност на цветовете. Просто тези се разпрашват малко, но са повечето от тях перлини. Сега ще ви покажа ето. Ето този долният един момент. Хайлайтърен цвят. Много го използвам, когато справя грим на очите, когато реша. За вътрешната част на ухото за просветляване. Много е красив. Този златистият също е много хубав. Розовият. Както виждате, аз харесвам тези светлите цветове. Тези не са толкова използвани по-тъмните, но като качество самата палитра за мен е много добра. Още повече пък тази, толкова пъти съм я хвалила, вече стила In The Know се казва. Те са 4 тези палитри. Едната е In The White, In The Window, мисля, че и другата не мога да се сетя, In The Garden, ако не се лъжа. Но много съм ви я хвалила тази. Ето тук номерчето, което означава, че е оригинална. Ето и имената на самите цветове. Аз всъщност много не съм се заглеждала. Но ето. Да, ти ги пише и на под всеки цвят самото име. Изцяло матова палитра. Но въпреки това много я обичам, много я харесвам. С тези две палитри по принцип си правя грима на очите, защото съм свикнала като цяло с тях, с качеството на сенките, които са вътре и много лесно се работи. Просто ако си ги закупите, няма да сгрешите.